Ако имате виене на свят, когато се опитвате да погледнете наляво или надясно, това упражнение може да е за вас. В случая аз получавам виене на свят, когато погледна надясно. Поставям средния пръст върху показалеца си по този начин и ги поставям на C1. Как да намерим C1? Плъзгайки пръстите по черепа, ще усетите една ямка, в която няма нищо. Точно под нея се намира и C1. Заставам там с пръстите и избутвам лекичко напред. Задържам тази мобилизация и през това време, докато задържам, се опитвам бавничко да погледна надясно. Ако докато правя упражнението, движението е асимптоматично и не ми се завива свят, мога да го направя 3 пъти, 2 пъти през деня, с идея да резорбирам тези оплаквания. Упражнението е от концепцията на Брайан Мълиган и е доста показано при хора с виене на свят.